Едно по друго. В този момент аз имам изсвирено едно и също нещо. Не е така? В следващия момент имам изсвирено друго нещо. Това означава, че аз вървя във времето. Резултатът ми е времето. Добре. Една музика се състои от мелодия, хармония и ритъм. Може ли сега да направиш някаква мелодика? Да, получихме някаква. Да, Рада. Ръката как беше, може би гледаш си там нещата, да? Само това тук четвъртата ми даде. Я всички да повторим тази мелодия, която тя прави. Тя прави едни тонове, които са в времето на шеста струна, трета струна, втора струна, първа струна. 6, 3, 2, 1, 2, 3 прави. Може ли да направим? Първото, което виждаме е само, че вървим във времето, но и не звучим еднакво. Това какво означава? Че тези тончета тук са леко изместени. И аз трябва да настроя тази китара, да е равна на тази китара, на тази, на тази, на тази, за да може да се случи еднакво. Добре. Това как ще стане? Обикновено става като натиснем едно струна. Натискаме. Дай сега твоята. Същата струна. Сега сме от два пъти. Дай. Едната е тон-дон, значи са различни, така, трябва да са тон-тон, едно и също. Как мога да го проверя това обаче? Имаме камертон, ударям, той изкарва тона ла. Аз знам, че в гитарата имам ми ла, ре, сол, си, ми, втората струна е ла. И настройвам камертона по тази втора струна. Айде сега да намеря в пианото къде е ла. В пианото ла е първия кой ще? Той звучи много ниско. Значи ще да една октава по-нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Така. И всъщност ла ще бъде... Малко горе. Къде е ла? Ето тук. Когато да, нещо ще повиша там. Последния клавиш на отзад. Ето тук последния клавиш отзад. Утрите клавиши е последния отзад. И сега трябва да си избера този. Този. Дай, дай ми тон. Да? Много ниско, нали? Ла. Ла, не. Ла. Предното такова, да, да, точно е долната струна. Значи виж, първата струна е ми, втората струна е ла. Сега ще пробвам пак, лепак. А, ето му. Я да пробвам си пак. Това е много високо. Значи аз се боря по този тон. Това ми е ла тона, който тя трябва да изравни с китарата. Как ще го изравня? Може ли за малко китарата? Не искам ла. Ла да не слишка ла. Хващам си ла, да. И почвам да го разстроявам. Дай ла. Значи едното е тън, а това е тън. Значи аз трябва да смъля дистанция, окей? Това означава, че трябва да опъна тук. Я? Ако не съм сигурен и ухото ми не го долавя, опъвам повече, по-силно. И принципът какъв е? Принципът е такъв. Принципът е такъв. Отивам много нависоко. А, много съм нависоко. Усещаме с ухото си. Отивам много назад. Знам, че дълго е това метона. И правя така. По-малко, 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 по-малко. И се намества. Ето, сега ще го видите визуално как го правя.
Значи казах си, че това ми е тона. След това начитам пето бракче. Сега ще някаква позната песен. Тази песен ми е позната. Това не звучи добре. Странно. Така се тренирам слуха. Но за да го тренирам слуха, аз трябва да знам кой е фалшиво. Как знам кой е фалшиво? Разстройвам се. Окей? В интернет, като влезете, като напишете гитар тунер, може да натиснете на струната, чува се тона и се опитвате да го изравните. Да? Да изследим това нещо, а пък аз ще взема на всеки един от гитарите и ще ги настроя, докато го свирим това. Ето това. Почваме да го свирим. Добре. Значи правим два пъти нулева. Едно, две. Може да изведеш другата гитара, да не е така, че пък ти практикуваме както, да. Ако ще викат Иван, е отвънка. Отвънка е отпред Когато направим това, го правим с различни пръсти. Айде репетирайте само това, докато ви оправя